Докторе, какво става, Гени? Здравей. Здравей. Помниш ли ма? Не. Нали бях повръща, Гени, много киселини имаше, Гени на стомаха, идваше на гърлото, тук преди, Гени, много киселини ми идваше. И като отидах на докторката, ми хортуваше, ми казваше: ела на 10 може да имаш беби, казва. Пий фолиова киселина. Слушай, сега да ти казвам нещо, какво става, Гени. И не си направих тест. 15 дена имах закъснение на цикъла, после 2 дена ми така на батърдиса малко, 2-3, нали, ги знаеш тия работи. И после не ми дойде цикъла. Ама почна много да ми боли, като мъжи ми, нали, така правим такова хронология, така се казва това нещо. Секс бе като прави с мъжа ми боли. Така? И той ми вика на мене сега: щом не си бремена, казва на мене, ще ми даваш, казва, Гени, отзади. И аз казвам: Гени, отпреди не мога, боли ми отзади, казвам, как ще забремене, казвам на него пък. Кой ти каза така, че може да забременява? И сега си мъчим тук да става лапита да правим още. Имам 3 лапита, искам и още едно, за което съм с друг брак мъж. Корито ми прави, бе, знаеш ли, Гени, отпреди какво става, Гени? Казвам на него, направо болят яшниците. Искам сега, докторката ми казва овулация, аз не го разбирам, казвам по-подробно да ми разказва за как ще барам толкова там да ми удари толкова овулацията, не разбирам какво ми казва. Казвам ти, много съм притеснена. Правя го по 6-7 пътя, ни слогията ма боли като правя секс. Аз имам 3 лапита от първия брак, оставена съм, сега съм второ женена, казвам да имам 1 лапи. Ама всеки ден правим, нали, съм необранка, нова булка съм, нали, 3 месеца необранка. Правим много чудеса, ама чудесата, Гени, какво става? Гени, отпреди направо болима, хронологията на български, къс се казва, вагината. Да. Едни му викат така, други така. Виж сега. И мъжа ми казва: Гени, отзади ще даваш. Казва: Гени, по-бързо, Гени, лапито ще дойде. Аз казвам: Гени, ям много домати. Казва ми бабата: яш домати, чушки, чесън, казва Гени. По-бързо растителните органи вътре ще имат ефекти за бременност. И като правя секс, за извинение, домати му изкарват, не иска повече с мен да... Ама отдолу взима масло взима отдолу, прави изследвания. Всичко окей, каза, няма нищо, добре, маслото, всичкото добре. При тебе не мога ли да дойда да направиш нещо? Аз не разбирам от такива неща. Аз се пенсионирам, емигрирам в Швейцария, отивам да таковам. В смисъл, там ще ставам горски.